паметенезе време Божие реби всички духовници, учители, книжовници, народни будители за тихни покойтиши най-блажен на памет. В честе в недрата на Авраам, Исаак и Яков на Господа да се помоли. Господи, помилост. И пробуждането са метафори на робството и борбата за свобода през цялото българско възраждане. Сънят винаги се е узаконявал от действащите институции